Здравейте хора, аз съм Басовок, а днес играем Amazing Run. Ще минаваме 7 лева, доколкото помня, тъй като много давно не съм качвал клипове. Така, да видим какво ще направим този път. И след това искам да лайквате, за да знам дали харесвате играта. Да, бил съм прав. 7 лева ще минаваме. Продължаваме да сме с най-тъпия и слабия, доколкото мисля герой. Да видим дали телефона ми няма да бъгне. Добре, бях забравя как се играе 7 левел. Припомнях си. Добре. Първото препятствие беше лесно, но телефона ми бъгна на второто. Сега да... Добре, отново. Същото нещо. Да видим дали ще успеем да скочим. Не скочихме. И се връщаме от начало. И само да кажа и този клип, че ще се опитвам на клип да минавам по 2 левела, но ако или да правя клиповете по 10 минути, или по 11-12 някъде там. И няма да има повече от 2 левела. Ако не успея да направя 2 левела, то клипа ще е 10, 11 или 12 минути най-много. И съответно в следващия клип ще мина този левел. Добре, да спра да говоря, да почна да говорим за играта. Както виждате, играта не е много лесна, особено ако телефонът ти не иска да... Особено ако телефонът ти не иска да направи нещо. Както виждате, моя е от тези телефони. И вече за не знам кой път... също така, когато видях енергията, която ми пада, ако случайно енергията ми свърши, може епизодът дори да не стане 10 или повече минути, защото ако енергията ми свърши, няма как да играя повече и трябва да чакам много време, което няма как и вие с мен да чакате около 1 час и да гледате. Така че с малко ще видя колко енергия имам, за да знам колко фейла имам още да направя. И то точно на това ужасно, на тази ужасна вафла, ако мога да го нарека. Така. Сега, дано да не е фейл, не е фейл, не е фейл, хора, не е фейл, не е фейл, не е фейл, не. Добре, сега не фейлваме. Фейлваме. Добре. Това първото минаваме без абсолютно никакъв проблем. Не знам защо второто много не ми харесва. Без фейл, хора! С фейл. Така, ще го изчакаме да се завърти, за да мога да скоча как трябва. Добре, се справяме! Минахме го! Сега не трябва да фейлваме никъде. Имаме 2 живота. Може поне един път да фейлнем. Това няма да... Това ще е този път. Добре. Това го скочихме. Защо не скачаш по дяволите? Извинявам се, ако някой не е съгласен с мен, че мога да ругая, но просто така си изкарвам яда. И ако и по-хубаво по-малки деца да не го гледат. Така. Добре, дали този път ще стане без фейл? С фейл, хора. Ще бъде с фейл, казвам ви го.
Така. Това според мен ще бъде фейл, но да, фейл. Както винаги. Добре. Помня, че миналият левел точно заради ето това не можах да мина помня, че миналият клип също заради това не можах да мина левела. Но пък този път поне успяваме да направим нещо. Този път направихме нещо също. Добре, този път пак. Оу, това беше почти без фейл. Остана. И за пореден път имаме фейл. Добре, без фейл. Фейл. И губихме живот. И загубихме живот. И се връщаме от начало. Така. Отново на безпроблемното. Така. Чеме напред към най-голямата ни грешка до сега. Добре, минахме го. Качваме. Добре, не знам защо на първото мисля, че съм някакво като дух и минавам през... Добре, видях се това нещо. Трябваше да го... Ужас, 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 мелничка. Не знам защо на първото имам чувство, че още си минавам като призрак, а на второто дори... Скочи го! Това е! Добре, имаме само един опит. Добре, така. О, не, това е ужасно. Не, аз няма го преживея. Преживях го! Минах 7 левел! Преживях го и минах 7 левел! Така. Да видим сега колко енергия ни остава за 8. И въобще имаме. О, да, имаме 2 от 10. Добре. Да видим дали ще може да сменим героя. Да, върнах много назад. Тъй като ми даде, че съм отключил нещо, но не разбира точно какво. Да видим дали... Да, не искам да сменя героя. Няма как. Тъй като следващия герой е 6000, а ние имаме само 803. Така, както и да е. Продължаваме си. Добре. Продължаваме с следващото ниво. Така. Не знам дали като отключа следващ герой и мога да ще имам повече животи. Не ще мога да имам повече животи. Но мисля, че да. Уоу, това беше епично. Макар, че беше падане, беше епично. Така. Добре. Последно опит, след това не остава само едно енерджи. Не! Добре, мисля, че няма да може да видим и втория левел за този клип. Добре. Но само така мисля. Може и да не съм прав. Тръгваме смело и падаме. Тръгваме смело, но... Това беше нещо невиждано до сега. Просто и така си минах. И изглежда няма да успеем да минем този левел, защото животчетата ми свършиха. Да, нямам повече. И това ще бъде всичко от този клип. Ще се видим в следващия клип. Чао!